Здравейте, фенове на... Какво що? Ние си правим клипове тук, тъй. Дрънема стигана. Ое! Ние правим клипове на Left 4 Dead. Тук, тъй. Ще има сигурно това нататък. Дай, пръсни още. Ой, Лифия, дай погаза. Дай. Ое! Ево. Ево се да търсим тук, тъй. Чай, падна шахта май, али. Ние двамата стигани плющим тук тези зомби. Само с стигани играем. Падна шахта! Айде скачай долу. Много кофти сега ще изляза долу. Той ти гълно хвърли човек. Майнкрафт. О, той с бомбите, гледай какво става. Ое. Я паднах. Чакай, че аз се стрелям. Някой няма да хилпа, цигали. Хилпай сега. Стреляй, Роша. Никой не хилпа. Хилп ми, бе. Сега аз ще помогна. И наистина с гъс идва. Да. Чая да те изправя. Ти да си помогам. Сейчас каква пушка съм, човек. Заради микрофона, ма. С моята помпа. Чая да пусна финерче. Някой ме зарежда. Кефи. То сме се навирява. Не ще им зарежа кръвта. Ое. Уф, те си направо ги обърнах. Кой ти е? Тъжки стан. Уф. Чупвърли. Тя ще не... Аре, къде си, идвай. Тя до тебе, че нещо не вижда. Идвай, качай се горе, аз съм горе. Тук ти съм много защо. О, шит, колата. Без да иска. Събудих колата. Без да иска, събудих колата. Ще си тъпало. Къде зомбито? Не знам, човек, Чим качай се. залка на шарката. Ти ми тигана е. И сега какво става? Изчезва, бе. Ще ги отрепят наведнъж. Какво става? Стигана. Стигана ги трънчи този бол. Да яша. Яша бай марене. Хънтър. Елата, хваня го уби стигана. Да бе, мене да ме хвани. Тук има уникалното. Смок зомби, човек. О, Хънтър! Помагай! Че го издържа стигана. Добре, бе. Тиганч. О, вижте се. О, фак. Къде тя? О! Не, умре. Те са много тъпо, шет. Какво става тука? Убийки същите не разбираш. Стигана? Да. Браво. Глей пусна. Столата. Давай ли пълно, магар. Да сляза. Шет, изчеза, бе. Ги трънче стигана всичките. Какво става? Ле. Давай ти няма спирка. Чакай, аз имам тигана. Лангър. Аз имам тигана. О, пазняй. Ча по-заболя. Зачерви. Чакай, не мога сега да ти помогна. Помагам. Готово. О, хвърлих се. Шит! Че го пръснах, Фак! Шит! Ти просто заблъснал стената. Самолети! Изчепя главата, ще ме убити. Кръв? Засе. Ариде. Трябва ми се хилна. Чакай да сърдя червено. Ой, върнам. Леко става. Ще я после. Я се хвърли. Фъркна ще го убър. Да си да повръща, чак. Си да си повръща черата. Огън вижда бил при мен. Изчезвай. Че падна по глава. Я звъртнил. О, друга. Ау! Че опръснах. Хайде на тигана. Айде, елате на тигана ми. Кой идва? Хънтър! Къде де? Фак, за малко да ме хвани. Помагай. Как се чуват лангър. Тигана! О, странки оставя. О, стиг. Удариш кача клипчето. Стиме го.
държи в YouTube, човек. Как се чу лънгър? О, стига от рамене, бе. Патрони аз нямам. Excuse me. Стойдем! Тя щашки. Я щашки фан. О, Не да кажа мачете, ми казва машете. къде са патроните? Знаеш ли? Учи вяр стопалата. Идвай. Излез на добиш къде съм ела. Ола! Учи! Ое. Бейби! Идва тук при мен. Ое, чуваш ли? Лънгър. Оле! Оле! Извинявай. Добре. Идеш там. Ооо, Маринго яди. Да изключвай го ти казвам, да не мога да видя. Марине, Яша, Марине. Ое. Остя. Shit. Марине, с каракалица. Safe house. Ое. Get your asses in here. Hold on, y'all. I gotta heal. Тук ли си, бай, Марине? Ало? Тук ли си? Човека ми играе автоматик. Come on, people. Get your asses in here. Ти играеш ли? Да, ама само да не делам шум. Чакай друго ти заби. И двамата едновременно. Виж, аз съм на сокра. Завърших първата мисия. Ще имаме ли втора? Добре. Човек 2 часа стана. 3 часа почти. Без 50 минути. И на първо място съм стигана. Браво, аз съм в топ. И сам стига не играеш. Лунгър. Действай, кантара как ги убил. Бум. Ой, аз съм съвсем като. Смазано за снайпер. Тук си къде са унези? Няма ли лазери? Дай ги на мен. Че не още не зарежда 5 години. Ама не зарежда и това. Checking for survival. А то сма калашник, аз искам. Reloading. Калашникът. Колко да я бе? А бе 47. 15. Добър като беше. Аз съм в помпа като винаги. Аз не съм. Але дизай! Аре. Усила на ме! Фак. Давай, аз съм следвамта. Давай. Ое. О, този без крак остана. О, монитор, О, гледаш ли? калашник. Гледай монитора. Гледаш ли? Чакай. Давай, гледам. Готви. Пробвам на дрънче. Weapons over here. Долу. Много си просто как ще паднеш. Ое. О, джамзон.
Эй, человек, знаешь, как ты что он здесь слушал? Не. Алексей, моего ренчо. Давай, О, така. давай. Ой, давай за тебя. То Я. сбил, то сбил. Grabbing the pipe bomb. Вот она. Извините. И бомба цыгана. Когда запалишь порут место. Гаражи. Понял? Нещо, празно. След трошев. Дейв Кевич. Чакай, аз ще отворя. Да. Знаешь куда? Тя тази точно не се отворя. Weapons here. Да, присърви си. Отколко съм почнал, още им патрон съм изхарчил. Там стига. Оди. И то след. Легче. О, щит. Бегай. О, мамка! Много се просто. О, зомби в кофе. Бегай. Янгар! О! Купрай же. Снимаш ли? Кое? Снимаш ли? Оля? Снимаме, снимаме. А. Газ. О, Щит, мазафака. Что за гитарата? Гитарата же. Имаш шурбутал на муха. добре, вземеш тигана. Да пазим за тебе. И то сме шихта задървали попре. Идем подучи някой стена. Улетна тълба. Още някакъв трубкоп. Жув. Нека са прави като трубкоп. Reloading. А вот с помпа готина ли? Ела да я виж. Я? Къде си? Това трейтъс. Имам малко патрони. Ама... Мога, че мощна. Маимката по-мощна, нали? Да. Reloading. Аз съм си. Аз се качам на дървото. Никой не ме притеснява. И аз собствено. Щит, писам. Много след ти. Мога си цигари. Да се рушил идва. Рушил там. Ух! Hey y'all, I need some help. Кой ти помогна? А тя на теб Бившето. помага. Помагай. Знаеш каква физиономия правиш? Я се обърни срещу мене. Гледай ме в очите. Thanks. Гледай ме в очите. Дигни си главата малко по-нагоре. Гледай по-нагоре малко. Той така ще се смешам. Чакай. Гледаш ли? Hold on y'all, I'm healing. По-гръмна. Oh yeah. А, можеш ли го той? Чай да малко патрон. Какво се чакай си представяш, ман. О, ще карам трактор. Снима. А, не, аз ще го карам. Снима, искам го карам. Ще го запаля и чао. Аз го запаля. Ето ги идват. Бягай! Изправя като... О, шит. Там гаща. Какво прави този горе? Прегази ги. Reloading. Бах ти трактора. Ух! Тиганче. И че в това игра. Ух, че падна по лава. Киш мале витрае. Тиган. Карай по-бързо, бе. Как скачихте? Бързи, къде са? Ела при нас бърз. Как? По запалата. Какво заседнах на някаква? Аха, Ух, че мас. Сега ще падна на земята. дай че му горе някаква. Reloading. Айде, виждаме. Шит, где дори търси?
пак паднах, сега трябва да се качам пак. Не, аз знака. Ох, огромна. Shit. Хелпай, момче. Аз съм закачал моята стая. Те малко дупка в нея. Fuck you, супер ме гонят много по-ми. Идвам. Shit. Ох, огромна е. Shit. Motherfucker. Ключика. А? Какво правите там? Ключика е. Къде е? Какъв ме е бухал. Дисти е. Аз не знам тебе. Дойдох на мирето. Уж бабе, костенурка. О, фана. Къде си беше? И чакай боса. Сервера без него не работи. Кой е боса, ли? Да. Където е? Ето ма. Ти си боса? Да, е. Ако ти изръча един тиган, знаеш какво ще направи? Дай ми нещо. Добре. За кръв? Да. Ето, почвам сам. Благодаря. Пиян съм. Come on now. Put it all out there. Смокър. Ето това са напишат хапчета. Nightstick here. Възпална. Ох! Още го гъна, човек. Комбина. Абе. И ти си тъпъл. Man to be rich like that. Може пия вратата. Аз съм на втория етаж. Въртиш, трябва да чупя вратите. Дай врата. О, че му плюх. Отвори вратата, бе. Ох, тут там деца. Reloading. Grenade. Я видим, подожду. Тя тук на къде? Честно. Търся път. Скачам в пиджама. You beat him. Къде си ще? Ние сме отвънка, бе. Виж къде сме. Има хантър. Къде? О, насам. Ох, О, кути, бе. като раз. Ох, перното завиди. Слагай си, ближе гитнеш. Аз нямам. Нямаш. Ти имаш такова за огнен патрон. Пази го. Пазя го докато не орам. О, вече нямам никакви патрони с циган съм. О, ето за купил на циган, е бах ти. Я съм стиган. Я съм стиган, защото нямам патрони. Где те са огнените патрони? О, шит. Направя. Не съм аз. Че аз нямам патрони. Нищо малко майтап. Всъщност аз бях. Ето, спасение. Има бумар, жоте. Бумар. Че няма да го пусна. О, сега сме на моста. Сега идва последната мисия. Ако се опита да влизи, няма да го пусна. Где да го пускаш? What the fuck?
Те са много тъпа, бе, помагам. Shit, get in here. Какво правиш, шефе, къде отиваш? Тежиш. И стреля. Надъхам. Reloading. Тук има някъде да изляза отгоре. О, влези! Малкам. Не скарай. Ще дрепа, че го убия. Стой под вратата да го убия. Ако не става, съм се трети. Я дари мои стихии сега, откъде се бих зомбите, трябва да съм. После искаш на настройната игра. Капиш тя е. Аре, аз спрям клипа. Ай, хора, може да има други клипове, довиждане.